Имам удоволствието и честта да водя шестата секция на настоящата конференция и ще си партнираме заедно с колегата Атанаска Танасова. И сега искам да дам думата първо на Мариета Цветкова от Нов български университет, която ще реагира върху някои крайно очертаващи се тенденции в българската разговорна реч и в речта на медиите през последните 10 години. Благодаря за поканата и за интересните неща, които чухме и вчера и днес. И продължаваме, може би, по същата тематика, тъй като в първите няколко слайда ще видите, че феноменът устна реч съм сложила като подзаглавие. Искам да обясня защо. Напоследък и защо последните 10 години в някои задаваха това като въпрос от тези, които са чели текста на статията предварително. А защо 10 години? Защото ми се струва, че през тези 10 години много се промени този феномен устна реч. Промени се като обект на изследване. Промени се за това, защото вече ние комуникираме много активно през интернет и през социалните мрежи. Дали това е в чист вид устна реч или не е в чист вид устна реч? Това е нещо, което има отчасти място в статията и затова искам да направя няколко оговорки какво аз разбирам под устна реч и какви изкривявания биха могли да се появят, ако обекта на изследване по някакъв начин хем се усъвремени, защото такива са условията и няма как да не го отчитаме, до някъде, ако не сме прецизни, може да получим някои отклонения в наблюденията, които правим. Още 1982 Уолтър Онг в Orality and Literacy, това е нещо, за което стана дума на предходната конференция във Велико Търново, говори за вторична устност. Устност, която не предшества писането и печата. Първичното е преди да се появи писането, преди да се появи отпечатването на определени текстове. Следва обаче за него технологична промяна, която е в появата на радио, телевизия, телефон тогава. Какво да кажем ние днес, когато тази технология ни залива от всякъде много повече и ние ползваме много повече. Затова си позволявам да се върна към тези неща и към каква специфика има това днешния обект на изследване, колко сложен е той. В тази своя книга, още миналия век, 82-а година, той подчертава, че избягва термина медии или медия, няма значение в единствено или в множествено число, защото този термин може да даде погрешно, да създаде погрешно впечатление за естеството на вербалната комуникация. Тъй като мисленето за средство за комуникация, т.е. медия, или за средства за комуникация, предполага, че тя е някакъв тръбопроводен трансфер. Както нагледно казва, в едната част на тръбата ние вкарваме нещо, калибрираме го, а от другата част на тръбата това нещо излиза и някой го възприема, но той го калибрира вече втори път в своето възприятие. Така че в този смисъл медия като средство през за комуникация е нещо, което по някакъв начин изкривява, защото има някакъв трансфер по средата. Човешката комуникация, казва той, вербална или друг, се различава от медийния модел, най-вече по това, че изисква очаквано обратна връзка. И не само по това. А по следващата позиция, много важна, че ние във вербалната естествена ежедневна комуникация имаме две роли. Ролята на подател и ролята на получател. Тоест, ние сме и активен участник в комуникацията, което в медиите не винаги е така. Да, разбира се, интервютата безкрайно много наподобяват това, но тази комуникация и все повече се стремят да бъдат близки до ежедневното общуване като средства, които използват, но въпреки всичко, там има един сценарий. Да не говорим, че както казва Онг, комуникацията човешката не е еднопосочна и не само изисква винаги отговор, но по своята форма и съдържание се формира от очаквания отговор. Тоест,
това, което колегите казват като стимул. Стимула се дава, защото има очакване за определена информация, която трябва да постъпи от събеседника. Тоест, човешката комуникация е интерсубективна, докато медийният модел не е. И това е основната разлика. Писаният текст, който се появява на пръв поглед, за да бъде еднопосочна информационна улица, тук вече веднага искам да кажа, че съм го извадила не за друго, а защото този писан текст като еднопосочна информационна улица не са ли блогърите, влогърите и така нататък в днешно време. Тоест, те не са за реален реципиент, читател, слушател, който присъства в момента на създаването на самия текст. Докато при говоренето, както и при писането, трябва да има реципиент. И иначе текст няма да бъде произведен и създаден. Та за това тези два слайда бяха, защото у мен възниква въпроса извън записите на неподготвени разговори, включително интервюта за радио и телевизионни предавани или телефонни разговори, къде би следвало да отнесем днес активната комуникация, осъществявана през интернет, както и многобройните сайтове в мрежата, които непрекъснато се обогатяват по съдържание и по форма. Те се развиха безкрайно. Къде ги слагаме? Как ги изследваме? Има ли някаква разлика? Мисля, че до някъде по-нататък ще потърсим отговори на това. И второто, което присъства в заглавието, е тенденция. Много накратко термина тенденция, какво се има предвид? По Иван Леков, много старо определение, най-добре приляга на всяко граматическо развитие с изгледи на закономерност. И на Стоян Буров, зачастило явление с посока към закономерност. И сега да видим това, което ми се струва, че в последните години се появява в българската разговорна реч, дали има признаците на тенденция според тези определения и дали можем да смятаме това за едно доста така трайно явление. Три са нещата, които съм отбелязала. Първото са иновационни процеси в разговорната употреба на глаголи, която се състои в първороене на глаголи, получени от имена, и второ в трансформация от типа транзитивация и дерефлективация с цел приписване на каузативност. По този начин го формулира Теодора Рагозянова в една доста обширна книга от миналата година, или това, което аз смятам, че може би по-точно, кондензиране на израза чрез изпускане на глагола карам предизвиквам нещо да се случи, изпускане на възвратната частица се и изпускане на предлози, с които се употребяват определени глаголи. Това е първата тенденция, на която искам да се спра. Роенето на глаголи, мисля, че това е нещо, което всички забелязваме и може би не подлежи на някакво съмнение, че от чужди думи, съществителни прилагателни, все повече се образуват глаголи. Даунлоудвам, аплоудвам, стагнирам, стопирам, фалирам, финализирам, но няма да ги чета, защото няма да имам време, просто съм дала основните от тях. Този процес от една страна обогатява лексиката на български език в случаите, в които се назовават някои нови действия или явления, за които няма подходящи езикови еквиваленти. Така че поствам, чеквам, кликвам, сърфирам, преди време някакси не ги употребяхме толкова, колкото сега, но те назовават определени явления. Втората група обаче са такива, за които ние имаме синоними в български език. При това те са достатъчно кратки като дума и следователно отговарят много повече на принципа за икономия, характерен за разговорната реч. Това са, например, даунлоудвам, което си имаме свалям, за аплоудвам имаме качваме, за менажирам имаме ръководя управлявам, за финализирам завършвам и така нататък. Наблюдава се напоследък, че това аплоудвам, даунлоудвам вече го няма, докато беше доста активно преди време и вече сваляме и качваме, което е добре. Но не навсякъде, за съжаление, е така. Това мисля, че бързичко се спира на тази тенденция, защото тя е така част от глагола. По-интересното е с транзитивацията и дерефлективацията.
която присъства, аз разбира се не се спирам тук на литературата, основните автори, които я дефинират и я доказват с примери, са Пенка Баракова, Стоян Буров и Рабовянова. Рабовянова наистина най-обемно прави, тъй като тя има предмет на изследване, както виждате в следващата част от слайда, 105 глагола, върху които на 266 страници се спира много скрупулезно, подробно, в детайли и с много примери, наистина много примери, но примерите са от интернет източници. Материала е подбран основно от сайтове в мрежата. Онлайн издания на вестници. Като казвам, вестници има софийски, не софийски, всякакви. Доста е богат материал. Форуми и блогове. По-малка част, обаче, малка част от художествени текстове, реклами и много малко ръчни записи, общо взето почти отсъстващи ръчни записи на реална разговорна устна реч. Какви глаголи тя от различен произход, но там 5 минути, от различен произход показва. Няма да ги цитирам, само ще дам няколко примера на групиранията, които тя дава. Транзитивация. От непреходен става преходен. Например, банкротирам някого, фалирам някого. Аз го фалирам. Катастрофирам държавата най-често се катастрофирам. Така. Втора група глаголи. Значи последователно имаме дерефлективация и след нея имаме и транзитивация. Например, повлиявам. Не, случвам. Това са най-интересни. Случвам, страхувам, без се. Усмихвам, без се. Замислям се, без се. И същевременно замислям някого, страхувам някого и случвам нещо. Случвам си го, сбъдвам си го сам. Така. И третата група, дерефлективация, без транзитивация, това е сработвам без се, отмарям много често с глаголи, които означават почивка. Така, няма повече да се спирам. Това е общо взето, за да имате представа, ако не сте запознати с тази публикация, за какво говори Рабовянова и го илюстрира с много примери. Сега, тъй като става дума за интернет източници, аз реших това да го проверя през анкета. Доколко тези дерефлектирани и така нататък глаголи използваме ежедневно. Направих една анкета, пуснах я след 110 носители на български език. Между другото, тук нещо още съм записала, няма да се спирам на него, че някой от примерите, дадени от Рабовянова, вече ги има в доста стари речници, които са вето употреби, като транзитивни, като преходни и непреходни, като такива с възвратни и невъзвратни, така че там може за някои от казусите да се спори, но това е дреболия. Важното е, че анкетата, която аз направих, ми даде очутващо малко наброй употреби на тези глаголи. С особено внимание съм следила страхувам, усмихвам, случвам и замислям. Респондентите, носители на български език, за тях ще кажа, че са доста добре балансирани като групи, след превес на хората, които са между 35 и 45 години, между 45 и 55 години, което означава, нали, хора в активна възраст. Имаше затворени и отворени въпроси, така че имаха доста неща, доста възможности за отговори. Така че глаголите, ще се спра основно на страхувам и случвам, страхувам, усмихвам, се оказва, че не се ползват много. Освен това се оказва, че доста голям процент и преобладаващо неодобрение регистрират към тези вербални употреби. Тогава изводът е, че утвърждаването и навлизането в масово употреба на тези трансформирани глаголи не винаги се осъществява, не е задължително, не е безпрепятствено и минава през доста сериозния филтър на носителите на език. Така че, може би, това е... Добре. Така. Може би, това е нещо, за което стана дума вече и преди, че трябва да се направи диференциация между това, което се прави в интернет, езика в интернет и това, което е реалния разговор.
Вие говоренето. Това е втората тенденция, която има разколебаване. На нея мисля постигаме. Това спирам, макар че е интересно, че анкетата, която прави Кирил Цанков и която правих аз, имат едно разминаване в признака непознатост. Непознатостта в неговата анкета сред студенти се оказва на първо място, като повод за употребяване на вие, а при мен се оказва несъществен при по-възрастните. Не е съществено дали говорим с непознати ви. Според важно е уважението и социалната дистанция, включваща и разлика във възрастта. Това като един интересен момент, мисля, че отстъплението на вие говорното в разговорната реч, всички сме го забелязали. И последното, на което искам да се спря, е един синтетизъм, обобщение, рамкиране, няма. Добре, приключвам тогава. Третата тенденция, може би за нея ще прочетете. Добре. Благодаря ви за вниманието. Това оказвам устно. Нямам слайд за това, защото говорим за устна реч.